Здравейте, уважаеми зрители! Това е втората ни среща за месец януари 2016 година и това означава, че днес ще видите годишната ни класация, песен на годината. Ще излъчим за 15-ти пореден път във второто предаване на януари всички 12 песни, които пред изминалата година са спечелили званието песен на месеца. Така ще бъде и този път. Ще ги слушате, а след това ще гласувате за песента, която ви харесва най-много. Знаете, имате възможност да го направите на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант за връзка с нас е като ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Вие сте тези, които ще определите първото, второто и третото място, които песните, които ще класирате, ще излъчим в предаванията ни през февруари. До края на януари имате възможност да гласувате. Започваме с първата песен, с песента на месец януари. Разлюляла се и Драгана, припомням ви е тя. А изпълнението е на хора към представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин Раковски. Нека слушаме още веднъж тази песен. Хем са лю чухме и видяхме песента на януари 2015 година. Сега ще си припомним и песента, която спечели вашето доверие през февруари същата година. Тя е с заглавие Бре Петрунко. Изпълнението е на женската група за обработен фолклор от русенското село Тетово. Състава има победа в 11-то издание на Черноморския събор Еврофолк, както и златен медал от петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Сега се оспорва и първото място в класацията песен на 2015. Успех на певиците от Тетово. Бре Петрунко, мори мала емо, бре Петрунко, мала емо, ме все йоди, ме мори йобидо, все йоди, ме йобидо, ме нигде Йоро мори не найдо, нигде Йоро не найдо ме, ваше село мори Дортрио, ваше село Дортрио, първо Йоро мори Петрунки, първо Йоро Петрунки, но Петрунчица мори Йорово, Петрунчица Йорово, я здол іде мори Лудома, я здол іде Лудома, донесе фана мори на среда, не се фана на средата, най се фана мори на тане, най се фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрун, къс печи коси мори китаро, с печи коси китаро, ни с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Чухме песента на месец февруари. Сега е време да си припомним и песента на месец март 2015 година. Тя е с заглавие Петър Чум, младо войниче. Изпълнението е на фолклорен ансамбъл Орфей.
от град Чепеларе. Последната голяма победа на тази група е първа награда Златен Орфей в категорията Автентични песни от 12-то издание на Черноморския събор Еврофолк. Както ви казах в началото на предаването, днес посвещаваме всичките 40 минути от днешната ни среща на годишната ни класация. Излъчваме песните победителки през изминалите 12 месеца. Стигнахме до април. Първото място през април беше за певиците и музикантите от фолклорен ансамбъл Гадулица, град Казанлък. Този състав бе отличен в седмия европейски шампионат по фолклор, а през 2014 година спечели гран-при Златен Орфей на българския национален шампионат по фолклор. Thank you.
След песента на април е време да чуем и песента на месец май. Тя е в изпълнение на вокална формация Орфей към Дружеството за приятелство с народите на Русия и ОНД, град Пловдив. Този състав е традиционен участник в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода». От музикалния форум през 2012 година има и гран-при. През следващите години продължава да поддържа имиджа си на много добър състав, много добра формация. Чуйте и вижте защо. След като чухме «Полегнала е Тодора», песента на месец май, сега е време да чуем и видим и песента, която спечели юнската ни надпревара. Тя е с заглавие «Стойне, стойне». Изпълнението е на ансамбъла за народни песни и танци «Елица» от село Врабево, община Троян. Този състав е сред традиционните в музикални празници Еврофолк. Поздравяваме изпълнителите заради постигнатата приемственост между поколенията в техния колектив и слушаме песента им още веднъж. Желаем им успех в класацията, разбира се. Стойне, стойне, хубава, стойне, кандиса.
след като звуча песента на месец юни, сега е време да чуем и песента на юли. Но преди това ще ви припомня начините, по които имате възможност да гласувате за тази песен, която ви харесва най-много. Единият от тях е като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант е като ни пишете по добрия стар начин, изпратите ни писмо на адрес град Велико Търново, 5004, кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет balkanfolk@eurofolk.com е адресът ни в мрежата. Очакваме вашите писма и телефонни обаждания, защото вие, уважаеми зрители, сте тези, които ще определите коя ще е песента на 2015 година. Сега продължаваме с песента на месец юли, защото е време да ви припомним всички останали песни, които са спечелили първо място през изминалата година. Събрали се, събрали е името на песента, а изпълнителите са от Народен хор Станко Панайотов, Свиленград. Също традиционни участници в нашите шампионати и фестивали. Сега, уважаеми зрители, е време да ви представя и осмата песен в нашата класация. Тя е в изпълнение на мъжка фолклорна група Змей Горянин от село Зверино, община Мездра. Песента е Дунавско хоро. Чуйте господата от Змей Горянин.
продължаваме сега с представенето на песните. Напредваме, стигнахме до първия от есенните месеци, септември. Тогава първото място спечели песента «Видях мома хубава», фолклорен ансамбъл «Капитан Петко Войвода» към Тракийско дружество Родопи Асеновград е изпълнител на тази песен. Чуйте я, пожелаваме успех на изпълнителите от Асеновград. Чухме 9 от песните, останаха само още няколко. Елено Чедо е песента, която влиза под номер 10, защото тя е песента на октомври. Изпълнителите са от квартет Луди Млади, град Пловдив. Чуйте повече за Елена. Мамина!
оставай, мале. Приятели, стигнахме и до припомнянето на 11-та песен, песента на месец ноември. Тя е в изпълнение на фолклорно трио Феникс от Червен бряг. Влезнала Егинка се казва песента. Изпълнителите са традиционни участници в всички фестивали и шампионати от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. От Балканския шампионат имат много отличия от 19-то издание на Балкан Фолк. Сигурна съм, че и сега ще успеят да спечелят вашето доверие.
Остана ни да си припомним само още една песен. Песента на последния месец на годината, на декември. Тя е в изпълнение на фолклорна формация Челеби. Нека да чуем тази песен. Преди това само ще ви кажа, че този състав беше номиниран за гран-при на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Неговото последно издание. Чуйте как пеят господата от Пещера. Сара тебе, моме, мори, калтраме, доброша. Сара тебе, моме, мори, калтраме, доброша. Ела, ела, моме, ти до мене, че не мога, малай, моме, аз без тебе. Това бяха 12-те песни, които са спечелили първото място през всеки един от месеците. Сега е ваш ред да гласувате за тази, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062-62-34-64. Другият вариант е, като ни пишете, адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Това е в интернет, а иначе по добрия стар начин, чрез писмо по пощата, трябва да напишете на него град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Не забравяйте, вие сте тези, които ще определите песента победител. Знаете кои са нашите 12 предложения, така че дързайте, ваш ред е. Очакваме вашия вот. Благодарим ви, че бяхме заедно. Бъдете с нас и следващата седмица по същото време. Довиждане! Yeah.